Здравейте хора, ние сме пичагите и днес ще ви покажем какво да правим. Това се прави само с пръст, вода и малко време. Това звучава добре. Хора, ако имате дупка във вашия пот, или не пот, във вашето каквото и да е, направете това. Отнема само 2 часа. Не, това не е добре, ама 2 часа. Нали, 2 часа са 2 часа. Малко са или много? Малко или много? Малко или много, Митко? Не, бе! Малко 2 часа. Не, много. Еми, довиждане. Дано да ви е харесал.